хора! Днес ще правим лудница! Ще се щупим въртовете само за вас. Лудо. Да видим, Диди, какво ще ни каже, защо го правиш? Защото е забавно. Да! А ти? Кати? Защото ви обичаме! Лайкнете видеото за още! И се абонирате за канала! Абонирате се за канала! Още не е свършил видеото. Кажи хай. Hi, bye! He just bitches! Аз съм видеооператора. He is bitches! I have my heart! Я пък. Hey, bitches! Я го видим! Сега ще скачам. Пази се. Пази се, ще скачам. Всеки момент Ще скочи Емили тротинетката! Емили тротинетката! И така завършваме нашето видео. Чао!